Наскоро беше създадено първото училище по лапароскопска урология в нашата страна под егидата на Българското урологично дружество, Българската асоциация по минимално инвазивна урология, със съдействието на фирма GlaxoSmithKline. Може да се гордеем, че днес ние провеждаме първата лапароскопска сесия в нашата страна, която ще протече в 2 дни с теоретична част, с много практически упражнения. И най-важното, което трябва да се отбележи, за първи път курсистите ще могат да работят на живи тъкани органи, което максимално доближава практическата стойност на курса до това, което се случва в реалния живот. Курсът се провежда в ендоскопския център за телекомуникационна медицина към Медицинския университет в град Плевен, с любезното съдействие на професор Томов, ректора на университета, и професор Горчев, който е директор на центъра. Изключително добре оборудван център, на който могат наистина да завидят дори европейски страни. В курса участват млади уролози от цялата страна. Излишно е да казвам, че списъкът на желаящите е много по-дълъг от всъщност възможностите, тъй като става дума за високотехнологична дейност, използват се операционни зали, използват се множество инструментариум. Искам да изкажа благодарностите си към Българското урологично дружество. Един чудесен курс, много добре проведен, структуриран. За първи път в България се провежда, може би, такъв курс върху живи тъкани. Българското дружество по урология е с ясната цел и задача това лапароскопско училище да стане рутинна практика и занапред всяка година ще се организират подобни курсове. Ако има интерес, което аз абсолютно не се съмнявам, ако е необходимо, тези курсове се организират и повече от 2 пъти, може и 3 пъти, може и 4 пъти годишно.